Ягодов сладкиш. Познавам едно момиче. Няма по-сладка от нея. Много е специална. Най-добрата ми приятелка. Справя се отлично. Стреми се към добро. Тя е страхотна и забавна. Ще се разходим с нея. Ягодов сладкиш. Толкова е сладка. Точно като името си. Ягодов сладкиш. Толкова е необикновена. Тя е ягодов сладкиш. Ягодов сладкиш. Готварски забавления.